Ивана гледа през дупките. Идва и то от другия ръб при нея. Раби на втора дупка. О, на прозора, От колко време го чекаш? Тачара, тачара е там, браво. Чакайте да си върна до вас. Видях, видях. Да другия презъртата. Да. Ти че не може го щупиш, моли. Сложа вече. Ами, аз няма къде да маркирам, да се стивам къде дрон. Тя вече го щупи това.